Здравейте, вие сте с мен Пандата и днес ще играем Майнкрафт оцеляването. Улецяването. Да. Всъщност... Вчера качих клипа. И съм вау. Шашнат. Доста. Защото първо трябва да спам. Окей. В този епизод ще довършим къщата си. Казамен зоудуха. Дай да питам хората, които играят Flappy Bird. Flappy. Както каза един приятел. Да, с Flappy Bird. Да, тук що ми писат един пич, с който ще записвам клипове всъщност. Не знам, ако се навие, може и да ги записвам. До сега ми се струва някакси тоя пич уау. Детинен. Макар че малко хора ме познават. И знаят какъв съм. Аз не съм от най-невдетинените. Да. Продължава топич да се базика с мен, но както и да е. Значи нямаме никакви брони, а имаме... Мисля да отида за малко лов. Всъщност това ще го поставя на първо място. Окей. Нека хванем... Малко храна... Не съм взимал храна. Окей, няма да взимам храна. Си заслужава. Да. Значи отиваме на север. Скучно ми е днес, не знам. Няма ми пайжина. А, овца. Всъщност имам една странна идея да си привлека овца. Те е кръста пенка, да си отглеждам. Странно е, но... Аз съм Тарзан. Бяц. That's what she said. Да, и сега си патен. За каквото съм мисля за Таразан. Oh, shit. На две сърчица съм. Още кози. Всъщност... Баба, я оля на обя тая? Да. Да, дадох и. Добре, е си каква, само да сложа ядене. Записвам и за какви неща говорят покрай мен. По-добре да не се чува за какви неща говорят покрай мен. И в клипа ще видя дали се чува. Две сърчица съм.
доста кофти ден. Само да кажа. И ще ме чувате доста тихо. Моли пърсе, моли! Пърсе, ето ти братовчет, ето го братовчет ти, къде си? Ето го братовчет ти, погледни го, защо бягаш? Ето го братовчет ти, защо никой? Ето го. Виж го. Сега и ти умри. Добре. Каква е логиката на тази игра всъщност? Всякът се замисля. Don't even have a fucking logic. But who cares, it's fun. Тъпото е, че няма с кой да списам и ми е скучно. И съм уморен. Пап-пап-пап-пап-пап-пап. Съм си като Супер Марио. Аз съм Супер Марио. Та-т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 а
Ако падна, умирам. Трябва да спра на Тарзан. Имам 16 pork chops, които не са сварени. Да сварим pork chop. Мисля, че не минах покрай тази скала. Виждам морето, значи ще видя и къщата си. Яко. Купана умирам. Ако умра, губа айтемите. Сега ако си изгуба къщата, ще рейджи на много яко. Ще снимам и на Flappy Bird. Всъщност за малко рейдж игричи. Днеска съм на рейдж. Сигурно ще съм с някакъв си топич, за който ви говорих преди малко. С каквото и двамата сме рейджове. И ще рейджваме много. И говоря адски тихо. И едва ли ще се чува в видеото. Но YouTube има яки опции. Мога даже да си сложа интро от YouTube за клиповете си. Което ми смарава работата покрай интрото. Защото забравих сайта за интрото. Shit. Не! She just got real. Let's find this items. Мисля да започна и отделен американски. Не мисля, че тръгнах от тук. Да. Това ще го изрежа. Всъщност изгубих много айтеми. Но... One does not simply. Ще си направя нови. Може да направя омега